Уважаеми зрители, на гости ни е изключително голяма фигура. Не знам защо обръщате малко внимание на този човек, а той е голям в световен мащаб. В случая е при нас като водач на листа в 26-ти МИР и в 16-ти МИР Пловдив. 26-ти София област и 16-ти МИР Пловдив. И това е професор Нако Стефанов. Здравейте, професоре, много ми е драго, че сме заедно. Благодаря ви, също ми е много драго, че сме заедно. Здравейте на вас и на вашите зрители. Благодаря. Професоре, тъй като вие сте световният специалист по МИР, моля ви да направите една кратка и ретроспекция и така да започнем настоящия момент, какво се случва в международната обстановка и по-специално с България. Когато говорим за международна обстановка, трябва да кажем, знаете, че съществува така наречения часовник на съдния ден, Doomsday го наричат американци, това е американски часовник. И те казват, че по времето на студената война, фактически Карибската криза, която се смята така с най-висока степен на напрежение криза, до кодния час, 12 час, е имал 9 минути по този часовник. Американците казват. Сега те казват, че по този часовник в момента до кодния час, т.е. кодния час, това е часа, когато може да започне когато би започнал или ще започне тази гигантска ядрена катастрофа на практика. Глобалната война, вече даже не световната, а глобалната ядрена война, са само 90 секунди. Наистина? Да. Само 90 секунди, минута и половина са останали. Отбележете, че американците го казват, уважаеми зрители. Това е техен часовник, на съдния ден, Doomsday Clock го наричат. Това е техен часовник, 90 секунди, минута и половина. Аз лично смятам, че може би няма да се стигне до голяма ядрена война, но до много сериозни сблъсъци, и то в Европа, е възможно и е много вероятно даже да се стигне. Изключително висока вероятността, именно тук на Европа, за пореден път в своята история, след Първата и Втора световна война, да се стигне и до Третата световна или глобална, но тя тук ще се води. Което означава, че това ще бъде и край на Европа. Това ще бъде край на Европа. Тя след Първата световна война все още беше сила, след Втората световна война престана да бъде. Знаете, че останаха само Съединените щати и Съветския съюз тогава. Той е Съветския съюз, но това е евразийска държава, тя е Европа и Азия. Европа фактически на практика престана да присъства като една от големите геополитически сили. Както и сега, ние знаем, че тя не е една от големите геополитически сили. Но ние наблюдаваме нещо друго. Знаете, че сега съвсем наскоро, буквално тези дни, вчера фактически излезе нашият приятел с президента Зеленски и с така наречения план за победа. Да. Което е много интересно. Значи този план за победа американците много подкрепиха. Фактически те отказаха да го подкрепят именно с финансови средства. Защото него това го интересува. Финансови средства, на които да са... Тоест цялата тежест за това, което предстои да се случва на тази многострадална земя, в Украйна има предвид, знаем, че е многострадална, защото и Първата и Втора световна война, там са гигантските битки, които се водят в рамките на тази война. Ще е за сметка на Европа. Ще е за сметка на Европа. Ще е за сметка на Европа. Но ние знаем и друго. Европа, старата Европа, така наречената Западната Европа, това са Централна Европа, съответната Германия, но също част. Т.е. Франция, Германия, Италия, така, като даже Великобритания, също според мен няма да се сложат да се хвърлят в устата на лъва, казваме по друг начин. И тук западни журналисти въобще не крият това нещо. Това се коментира в средства за масова информация на Запад, че най-вероятно от Източна Европа ще присъстват и се споменават следните страни. Значи споменават се Прибалтика, Полша, Румъния и България. И България. Тоест и се знае какво му липсва в момента на Зеленски, там оръжие те го снабдяват, но липсва най-вече човешки фактор. Тоест тези страни са смятани за пушечно месо. Тоест те трябва да доставят това пушечно месо, което тази война да изгълта, защото по този начин тя ще бъде продължена, Русия може да бъде отслабена и няма да се позволи фактически тя да вземе връх в една такава война за сметка на кого? За сметка на
На нас им, на нас. да. И даже там се казва така, как ще станат, даже така подробно се пише. Ами най-вероятно казват, всеки една от тези страни ще подпише двустранни споразумения с Украина за сътрудничество, нали, в сферата на сигурността, стратегическо сътрудничество. След това, именно на базата на тези договори, те временно ще бъдат, забележете, временно ще бъдат изключени, така да се каже, от НАТО, т.е. ще бъдат дистанцирани или по някакъв начин там друга формулировка ще се намери, за да не се задейства член номер 5. Тоест, ние до сега бяхме при фронтова държава и в един момент ние може да кажем фронтова държава. Фронтова държава в смисъл на това, че ние ще пращаме хора, нашите млади хора, да се бият там, срещу Русия. Което е много страшно, защото това пък веднага, извинявам се, но ние тогава вече действително ще станем част от този фронт. А Черноморското, на Черно море, Черноморският регион въобще ще стане бойно поле. Кое задържа в момента този план да не се случи? Вижте, този план задържа факта, че, примерно да кажем, за сега знаете, че все още руската армия в момента, в който напредне още повече, и особено се стигне там до Одеса и така нататък, мисля, че вече ще го вкарат в действие този план. Уважаеми зрители, казвам го във всяко едно видео, с което се провеждат в разговорите ни с лидерите на политическа партия КОИ, като отново ви, с номер 24, като отново ви припомням, че всички те са граждански квоти. Те не са политици. Първо, какво е голямото и важното, че едни хора се обединяват заедно под програма, за която ви говорим във всяко едно видео. На второ място, всеки един, вие видяхте в няколко поредицата от видеа, като професор Нако Стефанов е един от най-големите, как да кажа, не просто професори, не просто миролюбци, а хора, които изграждат доктрината на мира. Това не е малко. И да ми кажете, че няма за кого, за кой да гласувате, при положение, че в листите е професор Нако Стефанов, пловдивчани, моля ви, пловдивчани, София област, който ме познава знае, че съм съвсем искрена и вие имате насреща си човек, който сега ще разкажем, който буквално преди месеци се върна от Китай и Русия, от големи форуми. Като го питам кои са стоперите това да не влезат наши момчета, да гинат нашите синове, ами Нако Стефанов е един от стоперите на това. Представете си го на трибуната на Народното събрание, прощавайте. Само достолепието на неговата фигура ще възпре, извинявайте, буклуците. Професоре, кажете ми какво се случи все пак, защото зрителите ни не знаят в Китай и в Русия на вашите посещения. Вижте, само да завърши каква е нашата теза, добре, защото тогава ще стане ясно. И от тук, знаете, че аз съм председател на Българския национален съвет за мир и ние издигаме платформата България зона на мира. Да. Какво означава тази платформа? Кратко и ясно ще го обясня. Официално България да се обърне като Народно събрание, като правителството по поръчка на Народното събрание да се обърне към Генералната асамблея на ООН, към Съвета за сигурност, постоянни и непостоянни членки на ООН, към нашите съседи и към също други важни страни в света, с искане да бъде признат статута и България зона на мира. Тоест, тук не трябва да има чужди войски, чужди военни съоръжения, чужди всеки там бази, военни съоръжения и така нататък. Тоест, България на практика да излезе от НАТО. Още повече тогава най-вероятно американците временно ще изведат, но въобще да излезе от всеки военни блокове на България. България да бъде площадка за водене на мирни преговори. България, дали ето, както тук става дума, това са два славянски православни народа, даже един народ е. Тоест, защо да не се водят тук преговорите, да започне в нашата страна, в София ли ще бъде, в Пловдив ли, в Варна ли, да започнат преговори, диалога, разговорите, защото един мир се постига при всичко с диалог, с един разговор. Вярвате ли, съм го предложила в първия месец на военната операция на президента, официално в писмено 7 страници, 7 листа, да го инициира, не просто да... Това трябва да се инициира, действително, това ние отдавна вървиме с това нещо.
Това трябва да се инициира, подобно България зона на мира. Това е изключително важно. Ето, тук навсякъде вървят в момента на 230 км е този конфликт, който е в Украйна. Но още толкова 230 км е в Близкият изток. Има конфликт на други места, там Южно-Китайско, Източно-Китайско море. Защо България да не бъде тази площадка? България е страна древна. България е София, града на мъдростта. Точно така. Ние сме показали своето миролюбие като страна. В този смисъл, че България, как да ви кажа, не е поробвала, не... Да, никога не е поробвала, не е била агресор фактически. Поне последните 50 и повече години, да се казва, ние сме показали, че ние не представляваме заплаха за никой. Това не означава ние да нямаме армия. Разбира се. Напротив, това не означава, т.е. ние за своята сигурност трябва да се грижим, трябва да имаме достатъчно силна армия, модерно въоръжена, трябва да имаме подготовка на нашите хора, но не за да нападаме, а именно за да гарантираме сигурността и суверенитета и сигурността на нашата територия, защото всичко се случва. Както се казва, този, който иска мир, трябва да бъде добре подготвен, за да защитава мира. Но тук не трябва това да зависи от България, нашия суверенитет, а не от чужди, така да се каже, подаяния, дали те ще искат да ни защитат или да не ни защитат. Защото, вижте, въпросът за защитата не е само това, че ние ще можем да бием някаква силна страна. А защитата е, че всеки един, който реши да бъде агресор спрямо България, винаги ще прецени струва ли си. Защото ако ние имаме една силна армия, просто няма да се струва. Няма да се струва жертвата за България. Но ние да бъдем именно страната на мира и това да бъде признато и това искане. И по този начин ние да запазим нашата страна от поредната, бих казал, военна катастрофа, която се задава тук на европейска територия. Да запазим. Стига вече колко народни, колко фактически катастрофи има България. То не беше междусъюзническа война, първа национална катастрофа. То не беше Първа световна война, втора национална катастрофа. Все при Кобургите. Трета национална катастрофа буквално в последния момент ние, да се казва, избягахме от Трета национална катастрофа благодарение на Съветския съюз, който ни измъкна. Защото знаете, че тогава с подкрепата на Великобритания, Гърция имаше претенции към България, граница да минава на 30 км от Пловдив и на 90 км от София. Да. Така че, стига, че ние навсякъде около нас, ние граничим с българско етническо землище. Точно така. Стига вече. Това трябва да бъде ясно. Да не говорим, че ние сме в тежка социодемографска катастрофа и ние имаме много важни проблеми да решаваме. Това е проблема за социодемографското възраждане. А този проблем е свързан с много неща. Първо с смяна, ако щете, на политическата система. Тъй като в момента тази политическа система у нас, тя не изразява настроенията на българският народ. Така е. Какво означава тая смяна? Тая смяна означава преди всичко разширяването на народовластие. Нека така да го кажа. С една дума ще го кажа народовластие. Какво означава народовластие? Вижте, фактически всички големи въпроси на национално равнище да се решават чрез референдум. Не някой да вземе от името на българския народ, да речем, решение за война, или решението за влизане в един или друг съюз, или каквито да съдбоносни решения за съдбата на българската нация. Това може да го вземе само цялата българска нация. Точно. Второ, на местно равнище. Да има, да се казва, локални референдуми, местни допитвания, даже на един квартал. Дали искат да речем там да построят някакъв блок или нещо друго да правят и така нататък, само чрез допитване да си. Само, че нашите зрители, уважаеми професори, се бъркат, като вие сега говорите за референдуми, те си казват да, ама последните мощни референдуми, в които българския народ гласува, примерно за или против нещо, не се състояха. Тоест, вие искам да обясним на нашите зрители, че става дума за цялостна промяна на политическата система, на законодателството на... Вижте, това да бъде закон, че нито един проблем, стоящ пред хората, на каквато и да е територия, няма да се решава без тяхно участие. Да. За което трябва да създадат съответните обществени съвети. Да.
И тия обществени съвети да следят за спазването на закона. Обществен съвет означава, че това не са някаква бюрократична единица, а избрани от самите хора. Да. Избрани от самите хора. Имащи доверието на съответната общност. Най-важното. Да имат хора, които имат доверието на съответната общност. По същият начин, да имат даже, така да се каже, експертни съвети. Тоест, нито едно нещо да не се решава без експерт съвети. Точно така. Трети, да има и контролни съвети, също избрани с хора, които имат доверието на съответната общност. Тоест, когато нещо се направи, да бъде контролирано. И на доброволни начала, от хората за хората, не който плаща, той хората да бъде контролирано това нещо. Разбирате ли? Да. Тоест, всеки един проект, който се изпълнява и така нататък, доколко е изпълнен, как е изпълнен и така нататък. Тоест, нека и държавата да контролира, нека и обществото да контролира. Разбирате ли? Тоест, ето, нали говорим постоянно за гражданско общество. Ето ли гражданското общество? Да. Плюс един много важен момент. Да няма нито една партия, както сега се явяват на избори и говорят всички, обещават майка и тато. Да. Дето има една приказка, най-много се обещава преди избори и след лов. Тоест, най-много се лъже преди избори и след лов. Така. Тоест, такова нещо да няма. Всяка една партия, която се явява, да излиза с точна и ясна програма. Да я видим. Да я видим. И ако тя не изпълнява тази програма, съответно и всеки един депутат там, нали, който излиза и така, да показва програма. Да показва програма, какво иска да изпълнява. Ако той има възможност, но не го изпълнява това нещо, било то като управляващ, защото той може даже някакво проблема. Като управляващи, какво биха правили като опозиция? Ако той това не изпълнява, да си има възможност за прекратяването на мандата. По желание пак на хората. Ако хората, знаеш, съответните, които са гласували в даден регион, нали, там... Понеже по тази тема вие говорихте в няколко интервюта, според мен не разбраха хората какво правят великите сили, където вие гостувахте. Моля да кажете за нашите зрители и на колко високи форуми бяхте, колко добре бяхте приети. В Москва, значи, там имаше един много сериозен форум, който беше така наречен по такъв, значи за многополярността и какво ще стане с... т.е. многоцентричност, даже там някои казаха, че многополярност не е най-добрият израз, а пък многоцентрично, защото нали, полюсите са обикновено два. Многоцентрични, т.е. многоцентричният свят и какво са последствията от въвеждането от процеса, който на многоцентричност, който вече започна. Много интересен форум, това бяха, трябва да ви кажа, че под егидата беше на Наришкин, Сергей Наришкин, знаете, че това е шефа на фактически на службата за външно разузнаване на Русия и бяха там, бих казал така, елита, интелектуалният елит на управляващите в момента в Руската федерация. Само от Руската федерация? Не, значи бяха от Китай, имаше от Западна Европа, Австрия, Италия, Франция, имаше значи от Индия, имаше Азербайджан, имаше Армения, имаха много сериозно, Сърбия и така нататък. Значи от България бях поканен аз. Трябва да ви кажа, че аз там също излезох с тази идея за България, че ние имаме желание да бъдем, т.е. че част от нашата общественост. И то по-голямата част. Част от нашата общественост желая България да стане зона на мира. Трябва да ви кажа, че това възбуди така интерес. Няколко интервюта ми взяха и даже от Пакистан. Имаше от Пакистан даже ми взеха интервю по този повод и така нататък от Индия, който беше много интересно, защото от Индия казват, викат, тия неща ще ги гледат, викат поне 1 милиард човек. Така нататък. И най-интересното беше, че Взгляд има един такъв вестник в Русия. Взгляд, значи, излезе с такава теза, че ако официално България се обърне в Генералната асамблея към Съвета за сигурност подобно искане, Руската федерация е готова да подкрепи подобно искане. А това не е маловажно. Това не е маловажно. Подобни неща, значи, имах и в Китай и трябва да кажа, че там също, на този форум, който беше, те също казаха, че да, Китай с удоволствие, те смятат, че китайските ръководство, те не говорят името на китайското ръководство, но казаха там този, така сказать, интелектуален елит, който присъстваше, също изказаха мнение, че най-вероятно и нашето ръководство би подкрепило едно такова искане на България, тъй като света има нужда от площадка, където да се водят, така да се каже, мирни преговори, да се води диалог,
да се водят, да се излизат с инициативи и така нататък. Тоест, ето виждате как това дига, бих казал, едно подобно превръщане на България в зона на мира би дигнало авторитета на нашата страна. Би привлекло, ако щете, даже да кажа, и капитали тук в нашата страна, тъй като една страна, която определено няма да бъде засягана толкова пряко от каквито и да е въздействие, би било доста привлекателно. Нека да направя акцента и така обобщението за нашите зрители. Уважаеми зрители, вероятно съзнавате това, което ви казах, какво би се случило в случай, че професор Нако Стефанов, който е приятел с много азиатски култури, не само с китайската, не само с другите. Вие професор, вашата специалност е... Ами вижте, аз се занимавам с действително страните от източна, югоизточна и Южна Азия. Иначе по-специално съм японист, но се занимавам и с Китай, и с Индия, и с Виетнам, и с Индонезия, с всичките тези страни, които са от този регион. Това чета на моите студенти. Аз им иначе към Софийския университет има Център за източни езици и култури. И на тези деца се казва студенти чета, по тези неща пиша. Всеки може да намери моя, така в интернет даже може да намери мои произведения, или пък има един сайт там, Поглед Инфо, там пиша тези неща, така че всеки един може да прецени, т.е. при мен няма скрито и покрито, нали, аз това, което говоря, това, което мисля, аз го изказвам и като така, ето като интервюто тук, но аз го пиша и го публикувам, така че тук при мен няма да се казва двойни стандарти, така да го кажа. Така че имате невероятния шанс, уважаеми зрители, не просто да пуснете гласа си за мира, не пускайки го за професор Нако Стефанов, съответно за партията, той не случайно е в политическа партия кой. В няколкото интервюта и с председателя Светозар Саев, и с всички лидери, с Максим Велков, с Пламен Миланов, с Мадлен Кирчева, аз ви казах, става въпрос за изключителни личности, събрани като букет в просто такъв е реда под формата на партийност да бъде управлението, но всъщност Нако Стефанов е огромен колос, пак казвам, на световната сцена. Не може при този шанс, който имаме да гласуваме за него, аз не виждам човек, който така дори с професорски титли да му се равнява на мисълта и на стратегията за мир, която той възсъздава и прокарва в света. Прощавайте, ама ти да дадеш наистина интервюта за Китай, за китайска телевизия, китайско радио, индийска телевизия, индийско радио и телевизиите на Русия. И ние, тази малка страна, която Нако Стефанов иска да направи, не само той, и самишлениците около номер 24, около партия, кой да направим зона на мира, прощавайте как изобщо може да се чудите какво да правите и дали да стигнете до урните или да отидете за гъби. Извинявайте, става въпрос за нашите синове. Аз специално имам сини и не бих искала утре да се чудя как да вземе друго гражданство, за да излезе от страната, защото аз няма да го пусна да воюва. Срещу нито една от страните в Европа. Професоре, в оставащите ни 6 минути, моля да ни кажете докъде обаче стигна тази стратегия, в смисъл, оформи ли се разговор, кой да подаде нещата до ООН, нали, до нашето кандидатстване за зона на мира? Вижте, вие знаете, че ние тук... На властта не можем да разчитаме, на това е ясно. Ние дълго време провеждахме тук походи за мир. Да. Почти всеки месец, да се казва, последните време имаше походи за мир, но те някакси угаснаха, защото... Ама вие имахте там директни предатели, което аз съм казвала многократно и на лидера, нали? Но това е друга тема. Те имаха за цел да потушат истината беше, че ние искахме да събудим българския народ. Българският народ, трябва да кажем, за мен това е умен народ. Разбира се. Изпадна последните години в една, бих го нарекал, будна кома. Точно така. В една будна кома и това е желанието, даже ще го кажа и още веднъж с един такъв израз, аз го казвам, че аз мисля, че за съжаление резултат от тия тук вече над 35 години ще станат до година, нали?
всичките тези години трябва да кажем, че накараха нашите политици, нашата реалност, накараха българския народ да изгуби вяра в себе си. Тоест, че нищо не зависи Че от нищо него. не зависи от него. А това не е вярно. Не, аз съм съгласен, че има неща, които, още Димитър Благоев каза на времето, че много от нещата, които се взимат за България, не се взимат в София, се взимат в столици извън София. Но в крайна сметка, никой не може да накара един народ да отиде да воюва, ако този народ не иска това нещо. Точно така. Точно така. И ето това е. Ние не искаме, разбирате, ние не искаме да даваме нашите синове. Ние сме в тежка социодемографска катастрофа. Какво още можем да загубим? Освен да загубим децата си. И затова всеки един българин, всяка една българка, всяко едно семейство трябва да разбере, че залогът е огромен. Залогът е нашите деца и даже неродените ни внуци, защото ако пратиме нашите деца да воюват, Няма да имаме внуци, разбира се. Да. Това трябва да бъде абсолютно ясно на всеки. И поради тази причина, ето в това виждаме ние моята роля, да будя съзнанието на нашия народ, да го събудим от тази будна кома и да му вдъхнем вяра, че той може сам да решава своята съдба. Уважаеми зрители, интервютата с Нако Стефанов в нашото импровизирано, скромно и бедничко студио, аз ви казах в друг разговор, че някои да седнат в златно студио ще е същия ефект, така ще продължат. Моля, следете ни в изборите.bg.com, както и в YouTube. Благодаря ви, че бяхме заедно. Отново повтарям, номер 24, политическа партия КОЙ, професор Нако Стефанов, 16 МИР Пловдив и 26 МИР София, както и за всички лидери на политическата партия. Благодаря ви, че бяхме заедно. Купуването и продаването на гласове е престъпление.